Здравейте хора, ето и вторият епизод от Clash of Clans. Така, ето почти с гоблините са направили, както видяхте в миналия. 5 часа и 10 минути стават, пак казвам. Ето вижте клана. Какво съм там? 4 канта на четвърти. Моите са и моите на четвърти. Вижте тия как бяха wallbreakerите са мина още 0 левел, с това мина 0. Само тук от спеловете, само това ми е на втори левел. И мисля да го правя на трети. Защо? Защото винаги, ето вижте сам, винаги е така правя. Те правя, само че с лизарди. И тук са ми как беше името на тази Lighting Spell? Healing Rage. И да. Така. Сега ще нападнем. Нападаме. Ще нападаме. И това ще... Като нападнем, това ще всичко от този епизод. Нападаме. И това може да го бия. С великаните такова ли. Ти мало тук ще да бе. Тук може да. Винаги като нападам гоблини ми са падат силни. Аз почти никога не нападам с гоблини заради това. То ще ме нападна пък такова. Не, ще има. Бим. Така. Ох, мама. Гледай какво става, гледай. Има една звезда. Взех малко ресурс. Да, пак ще реквестна. Социал. Не ми това аккаунта. Искам да го не гледате. Да, хора, отново сме тук. И този път вече с ловният аккаунт. Ето вижте, дето бях в този клан един човек. Едно момче. Вижте какъв е слаб. Слаб пак малък. Само като го нападна с лизарди ще го убия. Не видим кой е на този. Това е слаб. Така. Ето другия. Абонирайте се за този. Дали бъде се казва. Вече е Влади Геймбеги. Ето. Прави си ги на 6 лехота. Така. Ето как прави като това. Така. И това ще бъде от мен за този епизод. И ще се видим в третия епизод. Чао!